Как би се представила? Как бих се представила? Казвам се Милена Костадинова. Завършила съм право в Софийския университет през 2012 година. Към настоящия момент се занимавам с няколко неща, които са доста различни. Едното е свързано с това, че работя в единствения на Балканите тъмен ресторант Тенебрис като домакин. Посрещам, изпращам гостите, настанявам ги и въобще се грижа за това те да се чувстват спокойни, да им бъде уютно и приятно. И второто нещо, с което се занимавам, е това, че съм правен съветник към Съюза на юристите инвалиди в България. Какви са първите ти мисли, когато се събуждаш? Това, което съм се опитала да се науча, когато се събуждам сутрин, да започвам наистина с нещо много позитивно. Например, имам време за кафе и книга. И това е нещо, което ме зарежда сутрин. Например, предпочитам да стана да се събудя по-рано, обаче да имам време 20 минути за кафе и книга. И това наистина много ме зарежда. Някак си започвам с това, че имам време за себе си. Може ли малко да ни разкажеш, сега ти си се родила незряща? Аз съм родена в 7-я месец и съм била в ковиоз. И съответно от пренасищане на кислорода по-слаби са ми били тъканите на очите и са увредени те. И реално аз от малка, откакто се помня, имам проблем с очите, но преди различавах светлина. Даже това много ставаше повод за скандали в училище, защото аз различавам светлина, обаче когато е тъмно. И ако е светната лампата, тогава няма проблем. Обаче, ако е през деня включена лампата, просто не правя разлика. Интересното е, че си мислех винаги, че това всъщност не е нищо особено. Сега различавам светлина, голяма работа. Обаче не различавах цветове, не различавах силуети, никакви такива неща. И си мислех, че не е нищо особено. Обаче, когато една сутрин се събудих, бях си с Брайлов часовник и виждам, че е 8 часа сутринта. Защото първо си отварям очите и че е тъмно. И към много рано съм се събудила. Си поглеждам часовника, виждам, че е 8 часа и към окей, значи се е случило. Защото аз знаех, че такава ми е диагнозата, че просто то ще се изгуби това рано или късно. И към окей, значи се е изгубило. Обаче тогава пък си дадох сметка колко всъщност и малко да имаш от към зрение. Това много помага и много... Всъщност е много. Но не го оценявах докато го имаше. Мислех, че е нищо особено. Аз си се справях по същия този начин, по който и след като го изгубих. Просто то си беше свързано с моето усещане за това, че знам кога е ден. Просто ми трябваше време да свикна, че ще бъде така. Опитвам се да приема нещата такива каквито са в момента. Казвам окей, смисъл това вече го няма. Въпросът е аз какво правя след това. Смисъл как се адаптирам към това, защото мен ме има. И аз трябва да правя нещо. Няма как да спра да съществувам, защото не различавам светлина. Така че нещата, които искам да ми се случат, към тях подхождам по този начин. Просто мисля как да ги направя възможни. Например, показвам на малката цветовете. Обаче трябва по някакъв начин аз да си ги маркирам нещата с цветове, така че да мога да ги различавам аз. За да й кажа това е жълто, аз трябва по някакъв начин да го отлича от другите неща. И да знам, че това наистина е жълто, жълта топчица. И измислих, че мога да си правя по една чертичка на жълтите, на всички жълти топчици, по 2 чертички на червените, по 3 на зелените, по 4 на сините. И това съм си го запомнила обаче. И така и ги показвам. По-лесно беше да си кажа, аз няма да й показвам цветове, сега тя ще си намери откъде да ги научи. В крайна сметка няма да остане ненаучена, обаче за мен беше важно, за да имам авторитет пред нея, тя да има какво да научи от мен. Например, моята майка е авторитет за мен, защото ме е научила на някакви неща, които то като си дете и когато не знаеш много неща и ако още от тогава твой родител не може да ти покаже нищо, той си губи авторитет. И общо взето това ми е движещата сила да търся начин. Разбира се, не всичко, на което не мога, няма как да й показвам книжка да отцветява, това е ясно. Но за цветовете, например, мога. То е важно човек да може да прави разлика между това, за кое има смисъл да се помисли и да се адаптира и кое няма.
И пробвала ли си да усещаш цветовете? Ти ако си затвориш очите, пробвала ли си да познаеш някакъв цвят? Пробвала съм, И не какво? става. Не става. Така. Значи, не става при теб, няма да стане и при мен. Кое е това нещо, което най-много те вдъхновява да живееш? Много интересен въпрос, пък защото аз се опитвам да имам много различни вдъхновения. Както имам дете, ме вдъхновява то. А преди детето ме вдъхновяваше всичко ново и различно. Участвала съм в разни обмени, младежки, в чужбина. В много така, имах възможност да посетя най-различни места, за да мога да се докосна до различни култури, до различен поглед върху всичко, върху това, което ни заобикаля. Има ли нещо, в което имаш непоклатима вяра? Да, мога да кажа, че имам вяра и то в голяма степен в себе си. Като за това, за да продължавам да имам вяра в себе си, то не е свързано с това, което е било преди. То е свързано с нещата от настоящия момент. Тоест, вярвам в това, което мога, в това, което правя и в това, което съм. За да е това обаче, за да продължава да е така, аз се опитвам да се развивам. Например, търся си школа да уча чужд език. Търся някакви нови обучения, които има, за да мога да се включа към тях. Например, в момента за писане и управление на проекти, защото смятам, че като човек от тази целева група, която са хората с зрителни увреждания, аз мога да бъда полезна от към реализиране на идеи, които са наистина значими за хората и важни. Другото нещо, в което вярвам е обратно на това, което казват хората напоследък, че всички са станали много лоши. Хората вече започват и много по-адекватно да се отнасят, когато видят човек с увреждане на улицата. Аз винаги го казвам, когато имам възможност. Това е много важно, защото преди години ме дърпаха, бутаха, крещяха ми, че не натам, защото има стълби. Сега много по-често се случва другото, да ме питат всъщност дали имам нужда от помощ и къде искам да отида. И това е голяма промяна за мен. Има някакви остатъци. Сега, например, в яслата, когато децата са на площадката и аз отивам да си вземам детето, в съседните площадки има и по-големи деца. И те ме питат за какво ти е тая пръчка, тая топчица е много интересна накрая, дето се върти. И аз им казвам. И госпожите им се карат да не идват да ме питат. И аз разбирам, че всъщност ние възрастните сме тези, които ограничаваме децата с нашите си притеснения. Създаваме несигурност. От нас, от възрастните, идват тези спирачки относно говоренето за това. Това, за което мечтая, е свързано по-скоро свързано в сферата на работата ми, да имам възможност да се развивам, да имам възможност за работа повече по специалността си, да имам възможности за развитие. И то оттам вече тръгват и всички останали, да имам възможност да пътувам повече, да посетя различни места, заедно с семейството си. Вътрешния свят на Милена, какво се случва вътре в тебе? Каква е твоята вселена, ако изобщо може да бъде описана по някакъв начин? Смятам, че моят вътрешен свят е хармоничен. Така бих го описала, защото съм доволна от това, което ми се случва, доволна съм от това, което цялостно от нещата, които са около мен. Това, което има значение за мен е на лице. Има неща, към които да се стремя и смятам, че това е един така цялостен свят. И може би така бих го описала като хармоничен и споделен. За мен това са, може би двете най-важни неща. И това е нещо, което търся. Защото, разбира се, има периоди, в които на мен също ми е криво. Имам дни, в които не винаги съм в добро настроение и кондиция. И се опитвам просто да премина през това, защото знам, че ще свърши. Няма да продължи завинаги, като всичко. И е важно да се премине през него и до следващо. Какво е за теб смъртта? Нещо, за което не знам нищо. Така, ако ме питаш за това дали се страхувам от нея или пък дали не. Това е много интересно, но обикновено хората се страхуват от нещата, които не са им известни. Аз пък май съм устроена наопаки. Значи, имам нужда да си визуализирам страховете някакси. За да ме е страх от нещо, трябва да си го представям по някакъв начин. А пък аз смъртта не знам как да си я представям, не знам нищо за нея, никой не ми е разказал какво е. И съответно, така или иначе, това е нещо, което ще се случи, то е ясно. Нямам контрол над това и когато тогава.
Какво мислиш, че би могло да спаси света? Хората, в момента всички хора, много умело и така целеустремено работим срещу природата. Природата ни показва, че това не е правилно като поведение и вече от нас зависи дали ние ще се получим от това, което тя ни казва. Та според мен това, което може да спаси света, е точно нашето си поведение човешко към природата и едни към други също. Смятам, че всяко нещо, което се случва като катаклизъм, идва, за да ни накара да се замислим какво не правим както трябва. Само, че вече наистина от нас зависи дали се замисляме, колко се замисляме и какво правим. Хрумва ли ти някакво послание към посетителите на изложбата, които ще дойдат? Да, хрумва ми нещо много, нещо, което много на мен ми помага като послание. Посланието, което бих искала да отправя към посетителите на изложбата, е свързано с това да вярвате в себе си, винаги да търсите нови неща и да не забравяте, че сме важни ние, всички хора и това, което ще оставим след себе си.